много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чина се трябва да седя. Сега да ви покажем, че нашето училище не се състои само от първокласници. Ви представяме 3 момчета от най-голямата ни група. Те може да са големи, обаче има какво да научат все още и за български език, и за историята, и за традициите, така че и те също са ви подготвили нещо. Трябва да не е чалга. Заучавали новата азбука в текстовия вариант. Макар че отдавна сме го забравили, той и днес продължава да ни глаголи. Той се говори: аз, буки, вети, благовати, добро, ест, живети, дело, земля. Иже, йота, како, люди. Мислите, наш, он, покой. Ръци, слово, твърдо. Ук, твърд, кер. От, ча, чръв, ц, ша, ери, ен, он, йен, йон, плюс, яд. Преведена на съвременен български език, тази уникална азбука звучи така: помни буквите, учи да говориш. Добре е да живееш здраво на земята, защото както хора мислите, нашият е опора. Изричай словото твърдо. Нагоре всеки да лети. Върви, избягвай червия, покорявай висотите. Ти мъж, ти юноша, вие хора, човече, с ум и разум, във вярна посока и с ясно съзнание, напред слава. Обичате българска реч, осладък с най-мило заповедка. Арфа звънливата меч, а майстор художник в ръцете. Обичам те роден език, гъвкав и твърд като камен, алмазен и жив, израз и клик, на мисъл вдохлян, на дух пламен. Език за песни и брани, език за живота огромно. От твоите съм славен приятел, как лей се очищи свободно. Как твоята хармония плени, слуха по-реч мощна и пета, песните на